Добър ден, приятели! Искам да ви покажа как се боядисва професионално. Първото нещо, което трябва да направите е да се обличате като професионалисти. Ето, това трябва. След това трябва да проверявате, ако всичко е окей по стените, да няма прахолях на пода, защото това ще отива нагоре, защото ние ще боядисваме с мачина и няма как да стане, ако се боядисва мръсно на пода. Всичко трябва да бъде чисто и да се получава как трябва. Това е от мене. И сега ще ви показвам как се боядисва професионално.